Една стъпка прекосява застоялите кални пътища и ни стряска от сън. Един рус луч озарява сумръка след потерята, обещавайки ни зора. Един син, незабравим взор, пронизва безизразните дни и открехва пролука небе. Един лъвски скок се засилва, високо на затранения плед, към жадното избавление. Един предателски шепот запушва пулса на времето в гранитната гръд на Балкана. Едно черно бесил над хоризонта отваря портал към безкрая, додето се сбъдне бъдното. Поклон! И сега следва изпълнението на женска певческа група за автентичен фолклор при Яне Сандански 1946 година, село Рилци, община Благоевград. И да се готви индивидуалния изпълнител Иван Владимиров при Народно читалище Светлина 1927, село Бистрица, община Дупница. Say